В това видео реших да ви взема на своята почивка, която ще премине Атлантическия океан с круизен кораб и заедно с вас ще оцеляваме 7 дена по възможно най-евтиния начин. Мини бара не го бараме. Не мога да плувам. Просто може да седите и да си кибичите, без да си поръчвате нищо. После отиваме да изядеме 10 000 калории на бюфета. Дано се върнем живи и здрави. Също така ще обиколим 4 държави и 5 различни градове. Бих живял тук. Просто атмосферата, че могат да те преджобат или отвлекат, се увеличава, когато от всякъде чуваш арабски език. Марадона. Нямам си представа кой е това. Шибаните франци, които са правят, че не могат да говорят английски език. Да се изтера хубаво и отиваме да се разхождаме. Главно е сега ние и пазарчета. Смърди на г***та. А накрая на видеото ще разберете всъщност колко малко пари ми излезна всичко. Еми това е, пичове. Кораба майка. Качваме се и се надяваме да не се разбием в някой айсберг. Или пък твърде много да натежа на кораба, защото съм мега здрав. Първите впечатления са, че има много яки неща на този кораб. Снимам все още докато е светло, след малко отплаваме и утре сме в Неапол. Най-важното е, че има фитнес, на който да нацепиме бицарките, ама това ще се случи утре сутринта, защото избумках твърде много ядене, много инклюзив бюфета. Ще наваксаме утре. Като за кораб е доста добре, само че има много кардио уреди, които едва ли някога ще ползваме. Няма лостове за набиране, а пък има доста машини за гърди, за гръб, за бицепс, баба е тежко, за трицепс. Тук все едно правя да не казвам какво, ама като слъж 50 кила бая влиза. А пък уредите за крака, знаете, че ги подминаваме като грозната приятелка при група момичета. Да, това няма да стане. Осветлението също го бива. Якото е, че доста често идват италианки с тесни клинове, както най-обичам. И като цяло, като видях конкуренцията на кораба, мисля, че съм най-здравия на него. Гледайте какво става, бахти бените. За това вътре в гащите говоря, не за бицепса ми. И накрая повече говорихме, отколкото тренирахме, ама все пак ще пуснем някоя снимка в инстаграма, да видят хората, че спортуваме по време на почивка. А всъщност после отиваме да изядеме 10 000 калории на бюфета. Хората винаги ме питат: Тошка, как си позволяваш такива почивки, след като си беден фитнес ютубър? Аз винаги отговарям: нямам гадже и не държа квартира в София. И да ви кажа, никак не ми е зле. А сега, след като закусихме с около 200 грама протеин, придружен с 10 000 грама мазнини, ще си направим една разходка с италианския град Неапол, за да успеем да запазиме поне пресата горе-долу релепна. Нацепихме бицарките в круизния фитнес и италианските мацки са готови за фитнес манджа. Сега всички тук са събрали, гледат ме супер странно с моя невидим голям селфи стик и чакат да видят кораба дали няма да се разбие докато костира. Чух, че има влогър на кораба. Да, някакъв тъпак от България. Но както виждате, клипа е дълъг повече от 5 минути, така че няма да стане. Иначе щеш да е страхотен контент и да направя 1 милион гледания. Заваля! Прибирам камерата. Ще се видим в Неапол. Бащаме тия стълби и гориме калории. Изядахме много пастички и сега трябва да ги изгорим. Изпотих се като гъс с това яке. Време е за един мега синематичен таймлапс. Дое там горе. Първото най-важно нещо, когато слезете на сушата, е да се изкачите на най-високото място, за да може отново да се снимате с круизния кораб. И да си качите мега филмарската снимка за кврите в Инстаграм. За да си мислят, че сте бахти богаташа, а вие всъщност не сте. Тая планина отзаде може много да ви прилича на Витушка, ама всъщност е вулкан.
Или ако трябва да бъда по-точен, това е Помпей. И се радваме, че вече не е активен като във филма. Защото иначе щеше да стане още по-интересен влог. А ние в момента сме в някакъв замък, който наподобява Форт Боярд за скромната сума от 2,50. И гледате, това да са ви горе-долу единствените разходи, като слезете на сушата. Защото абсолютно всичко друго, като ядене и пиене, си го имате на кораба. А ние гоним един минимален бюджет. Ето, примерно, аз съм си взел само 5 евро джобни за навън. 2,50 за входа на гледката и 2,50 да пробвам енергийната напитка на Марадона. Нямам си представа кой е това, ама тук го боготворят. Буквално има цял квартал с него. Също и музей, също и коктейли. Това може би е улица за вървене. Има дори пици и закуски с Марадона. Абе, нещата са по-мащабни и от Междузвездни войни. Ето един пример за какво не трябва да давате пари. Магнитчета. Всички знаем, че това е най-тъпия подарък, дето мога да отнесеш на приятелите. Затова е най-добре, не взимайте нищо. Ще го преживеят. Най-важното е вашия кориз да излезе ефтин и на вас да ви е добре. Тия имат много тъп площад без нито една пейка. Затова ще трябва да тествам енергийната напитка на Марадона прав, която естествено е без захар. Аз ще се окаже трудно да се снимам сам да отворя. Red Bull. Даже по-гадно. Но иначе Неапол като цяло, не знам как би го рейтнал. Твърде голям град. Много шумно за мене. И за 4 часа разходка, които разполагах тук, мисля, че ще му дам 5,5 от 10. За класически българи като нас е много важно ние да си избиеме парите от този круиз. Така няма да жалим средствата на кораба и ще ядеме възможно толкова много, че дори ще забравим, че имаме плочки на корема и ако трябва ще ги скрием. Затова чинията ви на круизния кораб трябва да изглежда така. Всяка вечер има безплатно театър шоу, където има песни, танци, а понякога и доста яки мацки на седалката пред вас. И ако поназнайвате повече италиански език, може по-късно до вечера да продължите шоуто с езика на любовта в дискотеката на последния етаж. За съжаление, тук няма чалгийка за душата, но пък нали за това е монтажа. Два трика ще превърна това място в плаза и тук ще фърчат салфетки. Днеска акостирахме в сицилианския град Палермо. При мафията. След малко отивам да се изтера хубаво и отиваме да се разхождаме. Аз съм много зае с географията и докато се разхождам чак осъзнах, че съм на остров. Днеска няма да се катериме по чукарите. Просто защото този град няма такива. Тук главно е цигания и пазарчета. И много хора. Не, това много ме напряга. Като цяло голям шумен град, смърди на ган. Ще му дам 3 от 10. Това тук е каютата. И със сигурност е по-добре от това, което очаквахме. В момента съм облечен с жилетка, защото след малко ще ни правят обучение в случай, че потъваме. Нашите спят на тази готина спалня, а пък ние с брата трябва да се катерим по тия строителни стълби нагоре, за да си стигнем до леглата. Като цяло са удобни, ама има един много голям проблем. През нощта много са клатят майка му. Имаме си едно прозорче, където да гледаме как са пличкат вълните. Дано се върнем живи и здрави. Тоалетната е достатъчно голяма, че да събере целия ми гръб. Мини бара, не го бараме. И то като цяло е това. Като за 4 човека е горе-долу подредено. Свърши ми коридора, затова не мога продължа напред. Иначе, когато кораба се движи, едно сте тряснали 2-3 шота водка. Тук много духа. Има голям шанс да се вратите и да си разбиете типата много брутално.
Ако стирахме в Африка и положението предстои да стане малко по-авантюристично. Защото ще направим разходка в Тунис. От опита в екипата знам, че трябва да си пазя камерата със сигурност. Винаги имам един вътрешен страх, когато не съм на европейска земя. Просто атмосферата, че могат да те приджобат или отвлекат, се увеличава, когато от всякъде чуваш арабски език. Но пък е вълнуващо. Обществото всеки се опитва да ти продаде нещо, дето струва 50 стинки за 50 лева. Пазаруват си. И навсякъде трябва да се навираш. 5 такива тълпи с хора. И е много досадно. Като са 2 часа прекарани тук, ще му дам 2 от 10. Навсякъде по етажите има най-различни ресторанти, където просто може да седите и да си кибичите, без да си поръчвате нищо. Ако сте долен комарджия и имате пари, винаги може да ги опукате в казиното на ей тия тъпи ротативки. Тук богатите баби и дядовци здраво опукват пенсиите, обаче за разлика от нашите, те са фрашкани с пари. И най-вероятно пенсията им достига 4-цифрена сума. Навсякъде по кораба има най-различни вътрешни и външни басейни, само че аз не мога да плувам. Също така има и джакузита. Обаче аз никак не изгарям от желание да се навирам с група непознати пенсионери в топла бълбукаща вода. Но пък всичките тия работи са включени в цената на круиза и са безплатни, което е мега яко. Но за хора като нас, фитнес-джиите, най-важното, че фитнесът е включен в цената и яденето е на корем. Независимо, че на ден сигурно ще одумпвам под 4-5 хиляди калории. Най-важното е да си избием парите. Днеска е най-скучният ден, защото цял ден сме в морето и не акостираме никъде. На всичкото отгоре морето е толкова бурно, че не може дори да излезем на палбата. Всички други забавления са обвързани с това да давам пари, затова цял ден ще се разкарвам като будала с камерата по етажите. Тук всички коридори са еднакви и винаги се губя в опит да си намеря каютата и навъртам по 10 000 крачки. Ще помпаме пицарата здраво в фитнеса, който са клати много. И после общо взето цял ден ще... Днеска сме в Барселона. Ей, сабота! Това тук е най-известното нещо в Барселона. Наистина е много впечатляващо. Но входа му е 30 евро и затова ще го гледаме само отвънка. Тук съм идвал и преди. 10/10. Голям кеф. Имаш море, планина, много мацки навсякъде. Хората спортуват. Испанците са доста по-приятни хора от италианците. Бих живял тук. Гледайте какво става. Всяка сутрин щях да идвам ей тука. Бах тя като място, човек. На плажа с палмите. Единственият проблем е, че не знам грам испански. Иначе и 2 дена нямах интернет. Един ден бяхме в морето, другия ден бяхме в Африка. Така че е време да наваксам и да наштракам много яки сторита за коврите в България. За да знаят естествено, че съм мега газар. Най-якото е, че навсякъде има огледала и винаги мога да си флексвам бицепса. Това златно-диамантено стълбище се изплаща, като фотографите вземат за мезе и ви правят скъпи снимки за по $20. Аз като един див селянин седя на тях и си лапя сам с камерата. Днеска сме в града, където е сниман филма Такси. В Марсилия. А косата ми взима да става все по-щура. Вече много успешно се нуждае от фризьор. Ще прекараме малко време при шибаните франци, които са правят, че не могат да говорят английски език.
Това народ хич не го харесвам, въпреки че са измислили френската любов и круасаните. За съжаление, времето е много студено и няма да видим французойки с къси полички. Ще се катерим по чукарите до ейта черква горе. Наложи се вътре да се изсера за 1 евро, понеже закуската не излезе на кораба. И то горе-долу е това. 3 от 10. Кът за 2 часа тук. По едно еспресо, по една свирка и си ходим. Накрая грейне и слънце. Кът за Коледа. Днеска също така е последен ден, пичове. Утре се завръщаме в Италия. Не намерих моята Роуз, но пък за разлика от Ди Каприо, оживях. Нямаше айсберг. Надебелях с около 3 кила. Освен нещата, които показах, ядах още супер много неща извън кадър, които не върви дори въобще да ги показвам като фитнес ютубър. Но ще оправим всичко, като се приберем в България. Прическата, брадата, ногтите ще се изрежа, диетата почва, пресата ще се завърне. А поуката от този клип е: не преяждайте от бюфета, пътувайте бюджетно и като цяло се наслаждайте на живота. Абонирайте се, защото с този клип няма да се избия парите от тази почивка.